И здравейте хора! Отново съм аз. Съжалявам, че отдавна не имал клип. Но просто не ми се играеше. Пък трябваше да уча. Имах тестове в училище. Виждате, в недера сме. Направих това малко мощи. Сега ще го довършим с вас. Опа. Ще намери диаманти. Май не съм казал. Намери диаманти, да. Той има мъдрост. Намери диаманти. Имаме Enchanting Table. Но за този Enchanting Table, както знаете, трябват и букшелфове. Букшелфовете, значи ще правят книги от книгите. За книги ни трябва ледър, а този ледър му да направим само зайци. От зайци, защото на нашия остров, като видяхте от началото на поредицата, само зайци има. Опа. Да, и затова ще е малко по-бавно това с енчантването. Ще се опитам да стоя малко афъка да размножавам зайците. Между това на колко 3 зайца поне фанах. Да. Само хора ще се върнах малко. Вече направим, ще има оградки, такива неща. Ще се върна като я направим. И ще отидем да купам малко кварц. Айде, след малко ще се върна. Ето го моста за сега. Няма да се игра да правя остри неща за подпори, за сяпане. Ще посъбирам малко кварц. Да. Тъмъни за левели. За енчантването. Опа. Реших да си направим вил и там лека по лека да си енчантвам нещата. Докато събера ледъра. Който ще ми е нужен доста за това. За всичките тези книги, които ще ми трябват. Не се отдалечаваме. Ето го. Много тъмно си. Ударен ма! Той сега ще набудна малко битка с гаст. Няма се занимавам с този гаст. Оцели, малко добре. Да. Малко досаждат тия пигмени, но хубаво тия досаждат колко да ги ударя и да ме гонят. Да. Що бъде хубаво място на спална. Само дето миналия път, като паднах и ме надураме неща. Да имах други диаманти на кирка сета. Ще да си направя силно меч, но кога да се прави? Късмет. Другото скоро се бъгва понякога, не знам защо. Трябва да видя някакъв проблем да го правя. Нямам това къде си хъбенявам. Значи тъде ще е за сега. Колко събрах? Добре, още малко ще събера от и там. Ще се прибираме. Чай да увеличат чънковите, не цънковите. Да ги увелича малко, защото игра много се ми защо. Трябва да си направи 11, да ми се вижда по-хубаво. Малко ще да ги удари. Между другото сега вижте. Опа, наблизко.
Наблизко е, нали? Къде си, бе? Къде си, бе? Не знам, но се прибирам. Не, тук беше пътя. Оля, още не съм дошъл и се губил, брат. Опа. Аз ме смея това. Добре. Направо ще го намеря. Ще се върна и ще видим какво ще правим след това. Или не. Чайте я. Ще имам храна. Взех си лъка, имаш един газ точно до това. Му свърших стрелите. Иди го пътя. До портала имаш и далее, до портала имаш един газ. Няма да те го знам тебе. И затова ти още не са направили, че се заселиха тук. Те ще те бутна обаче. Защото ме дразниш. Ама да гледам тук това. Не имам букчета. Не няма. Добре. Рискам си ти да букчета. Ти да паднеш. Нека ти, ма те не горят в хвалната. Тъй, че никаква полза от това, дето го направих. Тук съм сложил стена да му да не стават аварии, като скочи да фърчи настрани. Напълно формата. Ще виждате. Е тук май бяха зайците. Къде са? Не знам къде са. Добре. Нека да ме съдва така. Добре, аз ще се върна. Къде че съм тук. Дай като измисля какво ще правя. Добре, ето ги зайците. Не са били там, а са били тук. Обърках се. И 3 зайчета. Опа, че ще се фърна нещата на зайците. Ела, ди мърда. Ще му размножаваме, нали? Казах. Ми е видно. Аре бе! Вършите си работата. Ето го! Ето го! Ето го! Малко зайче. Тук ли била? Еми да. 4 зайка. Ето го шуеркейна. Или както искате го наричайте. Добре. Само след малко. Да, хора. Чудя се. Сега какво ще правим? Мисля, че вижте тук тези плани. Чудя се, защото тук да ни ги свържи с едни арки, като мощчета, да сложи една така количка и да му направи нещо като крепост. Не знам. Ще се опитам да направя, но няма и в този епизод, да. В продължение на епизодите ще го правим това нещо. Ето тук ще кота това място. Да. Това исках да кажа. И сега малко ще покопаме. Аз какво да видя? Диаманти. А сега 8 диаманта още. Ще станат 11. О, да. Хора, имаме 26 левел. Ще поенчантвам малко. Значи трябва ни Protection гащи. Protection. 3 левела хъби за този Protection. Стане Protection 2. Efficiency, искам Efficiency, така. Ще имаме Efficiency 2. На кирката. Тук Efficiency. Efficiency. Добре. Патките също на Efficiency ги енчантваме. Сега един Power, така. Sharpness.
отивам тук на кодра. 2 левела, пише си двойка. Добре, ето. Но май няма стигнат левелите. Ще да помисля какво ми трябва. Това. Така. Няма да стигнат. Да, няма да стигнат. Това за сега е енчантването. И ще ми сета Protection 2. Full Protection 2 и Breaking има на гащата. Кирка диаманти на Efficiency 2. Power 2 лък. Sharpness 2 меч. И това е енчантването. За сега така съм. Ще отида да събера левели и ще се върна за тези енчанти, които ще ми трябват около 10 на левел. Да, ще се върна след малко. Връщаме се за да си довършим енчантването. Малко схъбих тази кирка. Ще коства 4. Това също не 2. Добре. Да, ето ги енчантите, пак да ви покажа. Шартния злойка на меча. Efficiency 2, Power 2 на лъка. Efficiency, Breaking. Да, ето. Ето вижте какво направих. Смелтър. Колко железца има. Да, ходех малко да копая, вижте какво става. Малко ходех. Не много. Ще го направя тук на купчета. Какво направих. Точно ще излязат. 10 купчета, 14 железни купчета, добре. Ще доста рестон си събрах. Като и лапис. Нови злато има, всичко има. Ето. Ще тук имаше още един спална на зомбите, да съм го снимал къде е. Да, ето. Това са материалите. Сега ми падна един морков с зомбитата, който бих. Стана 5. Имаме и картофи, ако съм бъде там. Да. Ето това е замислено сега от мене. По мой дизайн е само количката. Ето ги и тези. Да. Между другото, вижте. Намерих крава. Веднага я привлякох. Но... Да. Това е за сега. И мисля така да свърши и този епизод. Да, ето така. Само да покажа. Мисля, че не съм показвал. Направих стълби догоре и вече тази ферма горе е само за уит. Да, почти всичко е готово, като е готово ще ги събера. Само за уит е вече. Защото не виждах смисъл от другите неща. Това какво прави тук? Не знам. Да, още не съм го довършил. Но вече ще имам, разбира се. Ето вижте, така да гледаш за кулата отгоре. Ще има глухостон отгоре да огрява. Тук като някакви мощите ще има до тази планета, тази и тук арки, такива неща. Това е замисленето сега от мене. Ще се видим в следващия епизод, който не знам кога ще е. Извинявам се за забавянето, което имаше между епизодите. Да, ще се видим следващия път.